Военновъздушните сили са домакини на първия по реда си турнир по шахмат за военнослужащи и цивилни служители от българската армия. Турнирът е по случай празника на авиацията и българските военновъздушни сили. Той се провежда в рамките на два дни в Централния военен клуб. Уважаеми колеги, за мен е чест наистина да ви приветствам с добре дошли на този празничен турнир по шахмат, който се организира в чест на 16 октомври, празника на авиацията и на българските военновъздушни сили. Както знаете, тази година ние отбелязваме 110 годишнина от създаването на българската военна авиация и този турнир е едно от мероприятията, с които ние отбелязваме тази кръгла годишнина. Радвам се много, защото мисля, че за първи път организираме турнир по шахмат. Наистина се радвам много, защото това е една от най-древните игри, която е присъща на, както знаете, на всички велики стратези. Още веднъж на всички успех пожелавам и сега тържествено обявявам празничния турнир по шахмат, организиран по случай 16 октомври, празника на българските военновъздушни сили, за открит. Общо 18 състезатели мерят сили на турнир. Организаторите са си поставили за цел той да залегне в спортния календар на Министерството на отбраната и да стане ежегоден. Този турнир се организира повод 110 години българска бойна авиация в навечерието на празника на военновъздушните сили, 16 октомври. И съм изключително радостен като част от организацията да сбъдна една своя мечта. И тук днес в този спортен празник присъстват около 20 човека, с които се надявам да се получи един прекрасен турнир. Поканили сме и международен съдия. Турнирът ще се проведе в 7 кръга в швейцарската система, като всеки един състезател ще има възможност да играе в 7 кръга, 7 партии, като закриване ще бъде утре и ще има едноличен победител. Бих искал този турнир да залегне в част от спортния календар на Министерството на отбраната и за напред. И шахмат да се развие като спорт в българската армия. За военния телевизионен канал Добрин Иванов, Кирил Бациев и Мирчо Тренчев.